То виж го правя, брат, това му треп. Браво, сега ще му фана. Фана, уле, бра! Май. Аз съм кола. Колко ми трябваше го дърпаш, Лара? Виж, сега умира. Сигурен ли си? Да, само каствай. Това Пете ми, Адо, пете ми. Слави, къде тичаш като шматка? Каствай просто Fireblast. Fireball. Добре, Ара има само един сайфон, нещо няма да разбие, освен полимор. добре. Вана го. Сега ще направя полено. А той Иван, къде ми лосваш, бе, брат? Ще ти Ой. плеснем един... Къдрева така. Фана го офир, не мога да си го махне. Майко, уле. Махна го. Ей, сега като е с дедуиш. Блъска. Фащам в ЦЦ шамана. Бъгнат тремор. Адо, снимаш ли? Тремор е бъгнат. Аре, брат, блъскай по това, Лара. Утли си, бе. Оле, сега на вампира го трябва. Оле, ти прави вокейшън. Адо, да не направиш пак 30 часов пик. Да, изключвай